седмица по време на живото предаване ще си пръсне мозъка. Ало, казвам ли си, че ще се самоубиеш, Кафир? Да. Може да се малко вода. Какво това шега ли? Не, другата седмица ще се самоубие. Съвсем ли откачи? Аз съм продуцент на тази програма и ти заповядам да станеш от този стол. Еми няма да стана, имам да чета новини. Давай махаме го. Калър, престани. Калър. Калър. Добър вечер, вие сте с новините. Аз съм Калър Бил. Помогнете ми, не иска да се разкарам чудото бюро. Възмолива! Запомнете го, бе! Последен рекламинър! Това си излъчва по 67 канала! Затъмни го, бе! 67... Абе, вие купе, да, ти тъпи!